Какво наистина се случва, ако тренираш само горната част на тялото? Ден 1. Размазваш гърди, гръб, рамене, ръце. Всичко от кръста нагоре е болезнено и напомпано. Дори само да си вземеш телефона, те боли. Казваш си, че следващия път ще тренираш крака. Ден 14. Тениските започват да ти стягат на ръцете. Ръкавите се усещат по-тесни, но под кръста няма никаква промяна. Краката ти са си същите, меки, пренебрегнати и буташ тежки врати. Качваш се по стълбите, дърпайки се за парапета. Ден 30. Напомпването почти не спада вече. Вените започват да личат по раменете и бицепсите. Лежанката върви нагоре. Набиранията се усещат леки. Хората те питат по каква програма тренираш, а през това време долната част на тялото просто се изостава. Горната половина носи натоварването, за което краката ти са създадени. Ден 60. Изглеждаш голям. Плътни гърди, масивни рамене, солидни ръце, но стойката ти започва да се променя. Стегнатите гърди дърпат раменете ти напред. Кръстът ти се претоварва, за да компенсира. Клековете се усещат странно. Спринтирането вече не е естествено. Ден 360. Ти си ходеща илюзия. Внушителен от кръста нагоре, крехък от кръста надолу. Само визия, половин основа. Просто гледай гащетата ти да си стоят на мястото.